Почва. Тук става въпрос за лъка, който писах оная вечер в темата за него. Беше ми останала една цепеница от предишния лък, който правих. Беше доста тънка и тук ето и цялата и дебелина беше колкото тук даже има гръпавина, дето е цепено. Но успях от него да изкарам един 20 кг лък на опа, значи 45 ливри някъде. С този клип искам да покажа един начин на мислене при правенето на лък. Първо, той има есообразна форма, ето то се личи, малко есообразна форма и за той рамо съм го оставил малко по-слабо, защото после ще го сложа, ще го сваря и ще го огъна в кълъп, ще му предам рефлексна форма, която ще го усили и тогава горе-долу може би ще се изравнят. И с тилеринга трябва да станат абсолютно еднакви. Сега горе-долу се постарах малко рамената да са работещи, той даже не е изшлайфан. Просто ще го пробвам сега как стреля, ако се заслужава работата върху него, ще продължа, ако не, отива за дърва. От цялата цепеница просто се изважда един слой. Как става това? Ето с рукана се подхваща с един от годишните пръстени. Ето той е цвета му тук. Тук там е останало бяло. Ето тук е останало малко бяло. Той е от горния годишен пръстен. Оставил съм го с декоративна цел, смисъл, защото рязко завива тук самия пръстен и става в длъбнатина. Нарочно оставих малко да е по-красиво. Ето и тук го има същото около този чеп. Където има чеп, се остава малко по-дебело, защото това е слабо място. Тук винаги може да се счупи, да се зацепи и е по-важно отгоре да остане така една бабунка, коя и отдолу, и той място да не се по този начин не се огъва и риска да се счупи е минимален. Не бива да има такива шарки никъде по лък. Това е голяма грешка, ако се получи такава шарка на рамената. Той значи пресечени годишни пръстени. Аз съм ги оставил нарочно, тук е точно дръжката и съм ги оставил така като напластяване отгоре, за да ми е по-удобно като държа. Като за такава цел тия неща стават. Днеска за пръв път ще го пробвам този лък как стреля и идеята е да видя дали наистина се строя да продължа работата, защото най-пипнива е работата по тилеринга, т.е. по изравняване на рамената и да им се придаде точно така правилна дъга, което значи, че цялото рамо работи. Аз винаги идвам тук, когато пробвам нов лък. Тук имам колче, от което изстрелвам стрелите и за всеки лък, където е попаднала стрелата най-далеч, който съм правил до тук, имам там колче и сега мога да сравня този лък в сравнение с другите ми лъкове. Винаги ги пробвам с тая стрела, тя е стандартна. Забравих оборудването във Варна и тук с подръчни ръкавици и материали се опитвам, защото понякога стават инциденти с нови лъкове, нови стрели. Тук и няколко нови стрели имам за проба. Сега ще видим как стреля и докъде отиват стрелите. За мен далекобойността е и според силата на опън са основните характеристики за един лък. Този е с дължина 1,40 м. Добър е. Лъка е доста добър. Не съм предполагал, че от той парче ще мога да извадя такъв лък, но доволен съм. Тази стрела е с специално съм я правил за далечна стрелба.
Тялото е от липа, 9 мм е дебела, острието е остро и лекичко. Тя е 30 грамова стрела с оперението, оперението е тук. Той е от тясната страна на перо от чайка, от крилото от перо на чайка, тясната част. Тук не е подстригвано, то си е така. И самото перо е създадено така, че завихрането да го намалява. Ще пробваме и ние. И ще видим от карбоновата и от тая, коя по-далече ще отиде. Ами, тая ми е другата стрела от бамбук, която също пробвам при новите си лъкови. Тя лети много далеч също и винаги е била конкурентна на тази карбоновата. Тя е 20 грамова и пак с перо от патка, пак тясната част от перото. Аз тях използвам за такива стрели, които са за далечен полет. С мали, няма да я намеря. Пробваме тая. Тази също е 30 грамова. Само че тая е от... аз не знам от късно сега. Много хубаво лети. Ами това е, вече ще коментирам. Значи този лък ще работя по него. Както се вижда, той рамо е малко повече с ъгъла. Нарочно казах, го направих по-слабо, защото когато го сваря и му предам рефлексна форма, самата рефлексия ще го усили и тогава може да се поизравнят, ако не вече пилата и шкурката и рукане ще си кажат думата. Или ще го разваля, или ще стане хубав лък от него. Това е.